Германия ще подкрепи проектоспоразумението за напускането на Великобритания от Европейския съюз, каза канцлерът Ангела Меркел пред Бундестага. Тя допълни, че възражението, подадено от Испания срещу текстовете, засягащи спорната британска територия Гибралтар, може да бъде преодоляно. Във вторник испанския премьер Педро Санчес обяви, че правителството му може да гласува против проектоспоразумението, ако не бъде променен текстът за Гибралтар. Имаме възражение от Испания. Не мога да кажа как точно ще решим този въпрос, но се надявам да го направим до неделя. През следващите дни ни предстои още работа, за да уточним бъдещите отношения между Великобритания и Европейския съюз. Относно въпроса за предпазния механизъм на ирландската граница, политиката на гаранции, че по нея няма да има граничен контрол, Меркел каза, че това е ситуация, която е трудна за решаване. Ситуацията с режима по ирландската граница е много, много трудна за решаване. Трябват компромиси от двете страни. Смятам, че правилно държахме на това не Великобритания едностранно да определи кога ще сложи край на митническия съюз, а Великобритания да определи тази дата заедно с Европейския съюз и след това бъдещите отношения между Обединеното кралство и Съюза да влязат в сила. В неделя в Брюксел ще се проведе среща на върха на Европейския съюз, на която ще бъде обсъден проектът на споразумение за Брекзит. Лидерите на държавите членки трябва формално да одобрят текста от близо 600 страници, за да започне процедурата по ратификацията му в Европейския парламент и националните парламенти.